Привет, YouTube! В днешното видео ще си говорим за навиците и за изграждането на навици, които да останат и как всъщност можем да прекратим някакви навици, които ни пречат да постигнем каквито и цели да искаме да постигнем. Говоря за навици, говоря за дисциплина, защото колкото и видеа да качвам във връзка с информацията, те ще ви дадат точно 0 стойност, ако вие нямате дисциплината и нямате навиците, които ще ви карат да ги правите отново и да следвате един процес, който да ви докара до крайната цел, понеже повечето хора мислят всъщност за резултата, а не мислят за процеса, тайната е там, гравът е там, че вие през цялото време трябва да се фокусираме върху процеса и резултатите ще дойдат като следствие от това, че вие следвате и екзекутирате перфектно процеса, постоянно, както се казва на английски, rinse and repeat. Първото нещо, за което ще говоря, е вашата идентичност. Какво имам в предвид? И защо всъщност вашата идентичност е важна? Вашата идентичност е важна, защото колкото и вие да прилагате някакви неща, вие винаги ще имате една спирка, ако да речем вие сте някакъв човек, който има нужда да свали килограми, да речем ще го кажа така, вие сте дебел, така, малко да ви заболи, вие сте дебел и вие мислите като дебел човек. Вие ще продължавате да правите нещата, които дебелите хора правят. Вие ще си повтаряте постоянно историята за това, че аз съм бил дебел от примерно 4-ти клас или 5-ти клас или пък цял живот съм бил дебел, аз съм си така и това по никакъв начин няма да ви помогне за това вие да приемете нови навици и да действате като един човек, който всъщност е във форма, един човек, който е в добро здравословно състояние. Или пък вие ще търсите постоянно някакъв начин за това да рационализирате, че аз така съм се родил, на мен майка ми и баща ми са с наднормено тегло, следователно крушата не пада по-далече от дървото, следователно аз съм такъв, приемам с такава идентичност и така ще остана цял живот. Не. Вие трябва да започнете да мислите като човекът, който вие искате да бъдете. Тоест, ако вие искате да бъдете човек във форма, човек с добро здраве, човек, който има физическа сила и човек, който има мускулна маса и релеф, може да не е издължително да имате абсолютно всички тези характеристики, но това, което искам да изобразя в момента е вие да мислите като човек, който е в добро здравословно състояние, има чист ум, дисциплиниран и постоянен и също така е в добра физическа форма. Няма как вие да имате идентичността на другия човек. Тоест, добре би било вие да изучите как мислят хората, които са в форма и лека по лека да започнете да приемате тяхната идентичност. Има един термин на английски fake it till you make it. Може да не е най-доброто нещо да правите, но в този случай със сигурност би помогнало, защото няма как вие да станете човек във форма, да мислите като дебел човек и за да станете също човек във форма, вие трябва да започнете да мислите и да приемете идентичност на човека, който искате да бъдете, без все още, точно това е ключа, без все още вие да сте човека, който искате да бъде, нали, човек във форма, с добро здраве и така нататък. Второто нещо е, че вие трябва да научите как се формират навиците. Човек работи на принципа на навици. Какво има предвид? Има предвид, че навиците не са нищо повече от един пряк път на нещо, което се е случило преди. Или с други думи казано, това е опит. Човек, разбира се, може да създаде лоши навици, може да създаде и добри навици. И двете неща могат да се правят. Проблемът с лошите навици обаче е, че лошият навик, той може да намали своята честота на използване, ако мога да кажа, или по-скоро вие може да намалите своята честотата на използване на този навик, т.е. вие да не го прилагате толкова често, но когато вие веднъж сте имали някакъв лош навик, има много голяма вероятност този навик да се върне. И също е добре да знаете реално как функционират навиците или генерално как работи човек. Човек работи на базата на стимул, т.е. той приема някакъв стимул от своята среда, най-често чрез очите, понеже много голяма част от
информацията, която приемаме и цялостно много голяма част от мозъка всъщност е заета с зрението и много голяма част от нещата, които ние ще приемем като стимул, ще бъдат чрез това, което ние виждаме. Тоест ние виждаме някакви неща, има някакъв стимул и ние получаваме, на английски ще го кажа, не ме хлебете, craving. Тоест ние получаваме някакво желание за нещо. Да речем, виждаме някаква поничка, тя изглежда много привлекателна, има някаква супер лъскава глазура, има някакви цветни пръчици, поничката е с добър размер, или пък дори може да видим видео, което може би е още по-лошия вариант, за това как човек яде поничка, като да речем тия ASMR видеа или просто видеа, в които хората се снимат как консумират храна, може даже и големи количества храна. Примерно, нали, човека отхапва от поничката, вижда се пълнежа. Вие също така и виждате как другият човек изпитва наслада от това, което консумира и вие получавате стимул. Оттам идва стимула. Следващата стъпка е вече вие да преминете от този стимул към действие. Тоест, за да преминете към действие обаче, това, което се случва в мозъка преди да преминете към действие, е, че когато вие сте получили стимул, вашите нива на допамин в очакването на наградата от това действие, което предстои да направите, това нещо ви вдига допамина и това дава мотивация всъщност вие да действате. И генерално човек работи на принципа награда, ако мога така да го обясня. Тоест, когато мозъкът засече някаква потенциална награда, в случая поничката, тя е потенциална награда за вашите сетивни усещания в устата. Тя е вкусна и ще ви донесе наслада. И очакването от това вие да изпитате това усещане, вдига нивата на допамин. Следващата стъпка е вие да вече пресегнете към действие, т.е. да отидете, да вземете, да минете през всичко за това, да достигне тази поничка към устата ви, да я изерете и чак тогава вече е заситен този крейвинг, това желание вече е заситено и човек след това търси следващата потенциална награда, която ще дойде от някакъв потенциален стимул. Общо така, по най-груб начин така функционира човек. И тук искам да говоря за средата, в която се намирате, защото тя е изключително важна, особено що се отнася до диета, а и не само. Ще дам два примера. Един пример ще бъде свързан с фитнес, другия пример ще бъде свързан с диетата. Ако вашите приятели или вашето семейство не приемат вашите цели на сериозно или примерно не ви уважават и се отнасят подигравателно към вашите цели. Да речем, вие сте човек, който иска влезе в форма, вече сте правилния път, започнали сте диета, започнали сте да тренирате в фитнеса сериозно, наели сте примерно треньор, т.е. вие сте поели вече по правилния път, по пътя на войната, така да кажем, поели сте правилния път и хората около вас, да речем, не го взимат това нещо на сериозно и те генерално са хора, които нямат същите цели като вас. Тази среда вас ще ви дърпа много назаре, защото, да речем, вие излизате, сега дам пример с храненето, вие излизате примерно някъде да хапвате в някакъв ресторант, няма значение, просто хапвате с тези ваши приятели, които нямат тези цели и вие ги виждате как те консумират някакво голямо, помрачително количество храна, някакви вкусни храни, бе въобще. Те не се интересуват какво слагат в устата си, те се интересуват единствено това да получат тази награда, това удоволствие и да задоволят своите примитивни желания, без въобще да мислят за дългосрочния резултат от тази консумация на храна, на големи количества храна, на определен тип храна. А вие от своята страна, вие сте на съвсем друг път, по съвсем друга траектория, обаче просто поради факта, че вие виждате как другите хора консумират храна, това е стимул, който вие получавате от вашата среда и има много голям шанс вие да получите този импулс, този крейвинг, това желание, допамина да се вдигне и вие да излезете извън диета. По същия начин е примерно
ако да речем вие тренирате вкъщи, имате да речем домашен фитнес и примерно той е в някоя от вашите стаи и да речем той не е отделен, не е отделен този фитнес. В тази стая вие вършите някакви други неща. Давам го това нещо просто като пример. Поради факта, че в тази зала вие вършите някакви други неща също, а не тренирате само, вие ще обвързвате тази стая не само с фитнес, ами с някакви други неща. Примерно в тази зала вие почивате, примерно имате диван. Измислям си в момента, просто за да направя случая. Ако вие мислите, ако вие виждате тази стая, в която се намирате и тренирате в нея, като място, в което вие също и почивате, това отново е нещо, което ще ви възпрепятства за това вие потенциално да отидете и да си направите тренировката. Това са просто два примера за това как средата има много голямо влияние върху вашите действия и съответно върху вашите навици дългосрочно. Още един пример искам да дам с храненето. Има доста хора, които живеят в семейство, т.е. живеят с друг човек и има голям шанс също партньорът ви да не тренира и въобще не се интересува от това да си храни здравословно, да се грижи за здравето си и когато вие пазарувате съвкупно, вие да купувате някакви храни, които не са може би най-добрите избори. И когато вие разполагате, отново тук говоря за средата, вкъщи с храни, които не са най-добрия избор, които имат повече калории, които са с химикали вътре, има в тях химия, преработени храни, така да го кажем. Това е част от вашата среда и отново, когато това нещо е пред вас, то ще създаде стимул и вие имате доста по-голям шанс за това да се поделите на този стимул и да отидете да се присегнете към наградата. Така че средата е от адски голяма важност за това вие да изградите правилните навици. Следващото нещо, което можете да направите е да направите навикът привлекателен. Тоест всеки път, когато вие искате да направите нещо, в случая говоря за желание, т.е. вие искате да направите нещо, което ще ви донесе удоволствие, нека това нещо бъде пакетирано с нещо, което трябва да направите. И един вид, първо, вие трябва да мислите за това какво трябва да направите, т.е. да свършите някаква работа, да свършите нещо полезно за себе си и чак след това да дойде наградата, която е това, което вие искате. Какво имам в предвид? Да речем, ако вие искате днес да хапнете малко повече храна, това, което можете да направите е да вдигнете вашата дейност. Така ще направите това, което трябва да направите първо и чак след това ще направите това, което желаете. По този начин вие всъщност ще направите по-привлекателно това, което трябва да направите. Да речем, вие ходите на фитнес, обаче просто днес искате да изядете 500 калории повече. Окей, отиваш и изразходваш 500 калории и след това ядеш 500 калории повече. Това е може би най-простият пример. По този начин вие първо ще се стресирате като куче, за това да работите на принципа, първо ще направя това, което трябва да направя, след това ще се наградя. Второто нещо е, че вие ще направите това, което трябва да направите по-привлекателно, чрез тази награда, която ще бъде, примерно това да изядете 500 калории повече. Разбира се, това е просто пример, но давам го този пример, за да може да се илюстрира това, което искам да кажа. Нека го наречем пакетиране на навиците и да ги направите по-привлекателни. Следващото нещо, което можете да направите, се нарича на английски point and call, т.е. да посочвате и да изричате на глас това, което вие сте на път да направите, отнася специфично за лошите навици. Да речем, вие сте на диета, вие сте се посветили на диета, обаче поради някаква причина в момента вие сте на път да се присегнете към някаква поничка, пица, нещо вкусно, нещо висококалорично, което като почнете да го изядете, дори не знаете дали няма да изядете още примерно 5 парчета пица и тотално диета с деня да отиде в кофта за буклук. Всеки път, когато вие сте на път да направите това нещо, прилагате тази point and call техника, т.е. да изричате на глас това, което в момента вие ще направите или сте на път да направите и по някакъв начин това да го обвържете с вашата идентичност, т.е. или вашата цел. Т.е. да речем, ако
вие искате да отслабнете, обаче сте на път и се присягате и ядете тази поничка. Това, което можете да направите е на глас да кажете: аз в момента съм на път да хвана тази поничка и да я изям, обаче това нещо ще ми навреди на здравето и това нещо ще ме забави за това, за да постигна своите цели. И реално имате много голяма вероятност, като го изречете това нещо на глас, вие да се буквално като генерал, така да се каже, или като, да знам, ваш наставник, вие ставате един вид свой ваш наставник, вие си казвате, се едно пич, ти си на път да направиш нещо, което не е в alignment, на английски, с твоите цели, не съвпада с твоите цели, и поради тази причина има много голям шанс вие всъщност въобще не изядете тази поничка. Пройдете от това нещо, малко по този начин вие също се хващате да правите някакви неща, но когато го изречете това нещо на глас, ще има доста по-голям ефект. Така че, това е една доста добра техника за това вие да сте отговорни към себе си, да се научите за това да имате, на английски ще го кажа отново, self-awareness, т.е. да имате тази себеосъзнатост за това вие да се наблюдавате и да се контролирате от трето лице, без его, без нищо, просто чисто неутрално да се наблюдавате отстрани и все едно някаква камера ви снима и ви е хванала и ви снима за това как вие сте на път да направите нещо, което въобще няма смисъл да го правите, не съвпада с вашите цели. Това от мен не е видео, което е свързано с фитнес, но също е видео, което е много свързано с фитнес и това също нещата, на които много хора им куцат тия неща. Повечето хора нямат дисциплина, нямат навиците изградени и няма абсолютно никакво значение ти как ще тренираш. Има точно нула значение ти как ще тренираш, ако ти не можеш да бъдеш постоянен и не можеш да бъдеш дисциплиниран, нямаш това вътрешно желание за това да се подобряваш и за това да правиш това, което трябва да правиш, да избираш винаги трудните неща пред лесните неща, защото трудните неща в дългосрочен план те са полезни за вас. Те са точно полезни за вас, защото трудни са, защото изискват усилия. Никой не иска в този живот да се напъва, да преминава през трудности, но в крайна сметка това са нещата, които ви изграждат. От другата страна, нещата, които са лесни, бързи на момента, тия неща в повече случаи не ви дават нищо, дават ви едно моментно удоволствие и до там. Дългосрочен план тия са всъщност нещата, които ви отклоняват от това вие да вървите напред. Фитнес, не само фитнес, навсякъде. Това от мен, ако искате да работите с нас, можете да запишете част на нашия website www.no-bush-fitness.com, се присъедините към много бистрен, ако сте мъж, много бистрен, ако сте жена, или пък просто, ако искате да подкрепите хвата си, може да закупите една кутия магнезия в карбонат. Много би чак. Това от мен, съм Колян, ще се видим в следващото видео. Чао!